мъченици. Погледнете с каква тържественост, с каква проникновеност са изпълнени всички тези стихове. Дайте ми една светска поезия. Съберете всички поети на този свят и да дойдат да изпеят тези песни, които ние бяхме тук. Половинката от духа, който изпълва всички вас, като слушаме това, няма да се докосне до сърцата от цялата човешка поезия. Но тук Божието Слово и духа, който е вдъхновил химнописците, вижте с каква радост изпълва. Така че, действително, както в Паримиите, пророческите четива четове, пророчеството на свети пророк Исаия, който казва, който много ясно, много картинно обрисува последните мигове на Христос, как несправедливо ще бъде осъден, как в него няма никакъв добър изглед, как ще му мисли човек, че Бог го наказва, в него няма нищо, което да ни привлича, мислят го за слаб, че Бог го отхвърля, а той казва доброволно страдаше и понесе нашите немощи. Чрез неговите рани ние се изцелихме. Видя причислен към беззаконици, беше погледнал по богатия. И след това казва, когато душата му принесе умилостивна жертва, той с радост ще гледа подвига на душата си. Защото този празник мнозина ще приведе към Бога и волята Божия чрез него успешно ще се изпълнява и мнозина ще приведе към Бога. Вижте, 2000 години след това земята не се изпълни с познаване на Бога. Напред по света има православни храми, брати и сестри, и всеки един храм е обенчан с честитният кръст. Не се изпълнява тези думи, това пророчество ще погледна на онолога, когото прогодва. Цял свят гледа кръстовете на християнските храми и разпитят на този кръст за нашето спасение. Така че на днешния ден нека оставим всички светски, житейски грижи и да видим онова, което служи за наше спасение. Да видим нашата насъщна храна, коя е. Това е жертвата, която е за спасението на всички човеци. В утрешния ден има едно такова песнопение, което се казва да научи всяка човешка път и нищо земно себе си да не помисля. Защото царят на царете и господарят на господарите иде да се заколи и да се даде за храна на верните. Тази жертва е нашата насъщна храна. Затова да я приемем с голяма благодарност. На вчерашния ден Господ установи таинството в Евхаристия. Първо дарение буквално означава как благодарим на Бога, като приемаме Неговата жертва. Приемаме в себе си пречистите тяло и кръв Христова с изповед, с желание да се поправи, с пост, с молитва, с благоговение, пристъпваме към тази най-свята жертва, да я приемем и да я пазим в сърцата си. Нека Бог да ни определи да завършим поста с благоговейно чувство, с молитва и на утрешния ден, тази вечера напред